additional amount that we want. Но в Латинска Америка имаме, в Испания, в Италия и така нататък, в Холандия, в Финландия. И сега не помня вече кой от всичките там ме светна, защо. Оказва се, че Джина Лобриджида, нейният мъж е харватин, известен лекар, и тя, когато е била бременна в 6-тия месец, правят катастрофа и той умира. И след това момент, след 2-3 месеца се ражда момче, и тя му дава името Мил. И тогава медиите, знаете как, са пише ви за това, трагедия, дъра-дъра, и много майки, които са родили по същото време синове, в цял свят, са дали името Милко на своите синове, и затова се оказва, че в Латинска Америка, примерно в Перу, име Милко.